Месец и половина преди изборите държавата на крак заради организацията на вота. Служебната власт вчера събра Централната избирателна комисия и общо шестима министри на извънредна среща с цел повишаване на доверието в изборния процес. Според председателя на ЦИК ще са нужни поне още няколко дни преди да стане ясно дали някой от препоръките на министрите ще залегне като правила за предстоящите избори или ще си останат само предложения на хартия. Според служебната власт, целта на тази среща и на тези срещи, поредица от срещи, е да се предотвратят всякакви изкривявания на изборния процес. От ЦИК пък насочиха въпросите за евентуални проблеми с хартията за машинно гласуване към БНБ, които отговаряли за доставката. Нека да чуем какво си казаха вчера част от страните в тази среща и влизаме в разговор в студиото. Ниската избирателна активност се дължи освен на други фактори и на известни колебания на избирателите в прозрачността на изборния процес. Правителството е твърдо решено да работи в тая посока. Ние ще работим съвместно за това тези избори да бъдат все по-публични и все по-прозрачни. Чухме различни предложения, които идват от министри и от Министерски съвет. Чухме, че сте ги обсъдили. Някои от тях могат ли да бъдат приети? Нека на този въпрос да ви отговорим на някои от следващите ни брифинги, защото те все още не са обсъждани в самата Централна избирателна комисия. И между другото, в петък ние отправихме молба към управителя на Българска народна банка, печатница на БНБ, публично да вземе позиция по темата доставка на специализирана хартия за машинно гласуване, така че да не се създава напрежение и да оставаме с усещането всички ние, включително и аз, и колегите от ЦИК, и министрите, всички сме избиратели, че едва ли не се доставя хартия различна от техническите характеристики на производителя. И така, Ваня Нушева вече е тук при мен в студиото, експерт по изборни системи и политически науки и бившия председател на ЦИК Александър Андреев, когато посрещам в студиото, тъй като заради трафика закъсня. Госпожо Нушева, и към вас все пак. Здравейте. Първо като дама да ви поздравя лично в ефир. Здравейте, господин Андреев. Аз пък се радвам, че идвате точно на време в началото на разговора, въпреки натоварения трафик. Госпожо Нушева, аз искам да ви попитам нещо свързано с последното, с което завърши тази част на видеото ни, а именно хартията за машините. ЦИК казва да излязат БНБ с позиция. Извинявайте, обаче в крайна сметка на БНБ не се ли дават конкретни параметри от ЦИК за тази хартия? Или аз някъде греша в цялата сюжетна линия и дискусии, които има по темата? Би трябвало всъщност ЦИК е институцията, която определя всички основни параметри на технически изисквания. Да. Може би защото е натрупано голямо недоверие, защото при последните избори беше коментиран въпрос за хартията. Вероятно оттам проистича и това притеснение и така. По-отявлен призив на ЦИК. Затова БНБ да увери, че хартията е с тези параметри, с които би трябвало да бъде. Господин Андреев, скоро сме да ви вкарам и вас в разговора. Казусът с хартията неминуемо е доста сериозен, гледна точка на предишните избори, когато се случваше на няколко пъти. Не знаем между другото колко точно човек са попаднали в тази ситуация. Гласуват и се вади празна бяла разписка. И преди ЦИК да вземат решението, с което да позволят да се гласува втори път, за да излезе вече разпечатан гласа на избирателя, една част от избирателите не са успели да гласуват, били са отпратени. Между другото, има и съдебно решение по темата. ЦИК да каже колко точно човека са това. Така е, защото те самите вчера в този брифинг, който беше, или пресконференция, която беше дадена съвместно с министрите, Централната избирателна каза, че са над 100 машини, които са имали този проблем с дефектиране, поради това, че не може да бъде отпечатана разписката, която де-факто тя не е разписка, тя е хартия, т.е. бюлетина от машината, по която се отчита и гласуването. В крайна сметка, обаче, аз съм тук съвсем съгласен, че параметрите и техническите характеристики на хартията се определят заедно и с защитите от страна на Централната избирателна комисия, която трябва да каже на какви параметри трябва да отговаря и в съответствие с това
печатницата на БНБ да може да осигури тези ролки с тази хартия, която да може да позволи на машините нормално да работят. Защо не се отговаря? Да, защо се прехвърля топката и се иска от БНБ да излязат с позиция, при положение, че тук говорим изцяло за параметрите? Чух въпроса на колегата ми Нели Тодорова във видеото. Всъщност този въпрос наистина така е отправен към ЦИК, не е отправен към БНБ и адресата би следвал наистина да е ЦИК, след като те изготвят тези параметри. Не е ли така? Може би тук целта е да може да бъде подпомогната Централната избирателна комисия в решаването на този проблем, тъй като в крайна сметка в предходните избори видяхме, че наистина съществува такъв. Това не позволява нормалното провеждането на нормално машинно гласуване, поради което и изпълнителната власт се ангажира по някакъв начин да съдейства и да подпомогне осигуряването на тази хартия. Разбира се, чухме гаранции, надяваме се, че това наистина ще се случи, а няма да остане само в рамките на едни изявления и от тук нататък в изборния ден отново да видим, че ще има проблем с гласуването на машини. Дано да не се случи. Между другото, тук е важно обаче да опомена и аз чисто журналистически, за да е коректно, на фона на цялото недоверие и в машини, и в бюлетини, изобщо в изборния процес, че проблемите, които са дали машините като процент машини, имам предвид от всички, е някъде около 1 или малко под 1%, което е важно да се знае, да, на фона наистина на огромното недоверие, което има в машините конкретно. Да, което е малък процент. Не, вижте, аз мисля, че ние станахме свидетели на един така активен подход от страна на Министерски съвет и по-конкретно на координатора. Ще свърши ли работа, между другото, всичко това, което Градин виждаме? Защото от вчера равносметката не е кой знае каква от тази среща. Ние нямаме някаква практика, кой знае каква конкретика. На практика това е една среща, при която институциите се срещат, за да стиковат своите действия, за да обменят свои мнения и препоръки една към друга. Видяхме, че подобни срещи бяха проведени с областните управители. Нещо, което е добре да се случва. Подходът е адекватен, подходът е разумен. Сега, може би така, част от предложенията, които са формулирани от страна на Министерски съвет, например за пломбите, за регистър на пломбите, пък друга обществена поръчка да се прави за тях, може би тези предложения са дошли така твърде много като идеи, отправени към Централната избирателна комисия, доколкото тя е вземала подобни мерки. Видяхме после реакция от страна на ЦИК за това, че тя прилага подобна практика за регистрирането. Но при всички случаи е добре да има подобна комуникация и подобни регулярни срещи. Видяхме нещо друго, че вчера пък на Централната избирателна комисия, вчера и в предишни дни неин представител, комуникира един друг въпрос, който беше нерешен и остава все още нерешен. Параваните за гласуване. Сега, в поредицата от тези избори, които се проведоха през последната година и половина, след последните промени в кодекса, бяха въведени тези изисквания за параваните. И тогава Министерския съвет не направи нищо по въпроса, но пък и ЦИК не даде указания за това какви трябва да са параметрите. Едно прехвърляне на топката имаше между двете институции. Мисля, че сега е времето този въпрос да бъде решен. Има значение въвеждането на параваните, защото и досега всъщност продължава практиката всяка община да организира процеса така, каквито материали има, и в част от секциите се гласува отново в тези тъмни стаички, а понякога случаи като индианска нишка, практики за гласуване, възможно за снимане на бюлетината на такива в тъмната стаичка може да се случва, така че е добре. Нали, ето сега има достатъчно време. Министерски съвет им е изразил да някаква готовност. Да има единна визия, която да се разпрати към ЦИК, да взе указания какви да са параваните и съответно да бъдат осигурени. Добре, госпожа Нушева, започна между другото в тази посока, в която исках да прехвърля разговора, защото целта ни тук не е да критикуваме в никакъв случай Централната избирателна комисия. Там, където трябва, винаги го правим и като журналисти, но в случая се чудя аз от цялата тази политическа неразбория и хаос по отношение на регистрации, разпада на партии, регистрацията на различните фракции, говоря за ДПС, преди това имахме БСП казус и така нататък, отидоха ли в периферията други предизвикателства, които конкретно са свързани с
цялата картина на изборния процес, проблеми, които могат да възникнат. Къде са за вас притесненията и тревогите, господин Андреев? Аз мисля, че цялата този процес, който беше свързан с регистрацията на партиите, може би ще продължи още малко, докато приключи регистрацията на кандидатите, когато може пак да видим някакво напрежение или евентуално различни листи, които ще се предложат. Но тук нататък следват много предизвикателства, свързани с организацията на изборния процес. Да ги изборим накратко, защото именно, сме на финала. Нека да започнем на първо място с разяснителната кампания. Така. По отношение на избирателите, която ще ни помогне в крайна сметка да припомним гласуването с машините и с хартийните бюлетини, така че да намалиме броят на действителните бюлетини. На второ място обучението на районните избирателни комисии и секционните избирателни комисии. Вярно е, че нямаме промяна в законодателството, но въпреки всичко видяхме, че в рамките на предходни избори там е едно от така слабите моменти в организацията на изборния процес и би следвало също да може да се наблегне върху тях. На следващо място, разбира се, трябва да посочим организацията в изборите в чужбина, където често пъти и факта на непредлагането на достатъчен брой членове на секционни избирателни комисии затруднява работата на самите секционни избирателни комисии в чужбина, формирането им, пренасянето на материалите и така нататък. Тоест всичките тези елементи от организацията на изборния процес би следвало тук нататък вече да дойдат на преден план и да може Централната избирателна комисия да успее да организира максимално добре изборите, така че избирателите, тези, които ще отидат до секциите, да могат да упражнат своето право на глас и да са сигурни, че те ще бъдат отчетени. Благодаря. Защото тук в обучението един от основните проблеми е попълването на протоколите. Там стават най-много грешки това, и там грешки. Видяхме колко много това в някаква степен нали, води до промяна в изборния резултат. Благодаря ви много. Финални думи. И да добавим още нещо. Формирането на секционните избирателни комисии. Конфликта в политическата партия ДПС вероятно ще рефлектира и в решенията на районните избирателни комисии, в съставите на секционните комисии, където също ще продължи спора за това, кои са представителите на ДПС. Така че ще бъде ангажирана цялата верига по изборната администрация. Излезе информация, защото официално господин Томов го каза, че Алианса за права и свободи, коалицията, която на практика Доган ще олицетворява, няма да има свои представители в секционните избирателни комисии. Ами вижте, логиката е такава. Парламентарно представените партии до този момент, парламентарно представена е ДПС, а тук говорим различните коалиции са кандидати за изборите. Но пак да се решава. Но вероятно ще има така, сблъсък на интереси. Да. Логиката е в край на краищата тези конфликти, тези спорове да бъдат решени накрая от Централната избирателна комисия. Като принципът тук е наличие на опит, на експертиза от предходни избори, начин по който са се справили членовете на комисиите. Това има голямо значение. Благодаря ви още веднъж за този разговор. Благодаря. Продължаваме да държим връзка с вас и да следим тези брифинги, срещи с Министерския съвет и Централната избирателна комисия. И ще ви поканим отново, защото очевидно има още сериозни предизвикателства преди 27 октомври. Да видим докъде ще стигнат в решаването им от Централната избирателна комисия. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите ни теми.